Здравейте! В този видеоклип ще покажем как да вградим карта към нашия уебсайт. Например, карта с адрес на офиса или адрес на магазин. В случая отворили сме Google Maps. В лентата за търсене изписваме адресът, който искаме да вградим в сайта. Натискаме Enter. В случая сега ще покажем по какъв начин се вгражда самия адрес, но трябва да знаете, че Google доста често сменя бутона откъдето става това нещо. Затова, което трябва да търсите е винаги споделяне или вграждане. В случая това се намира в долният десен ъгъл. След като изберем споделяне или вграждане, виждате, че излиза диалогов прозорец, който ни дава възможност да изберем между две опции. Едната е за вграждане чрез линк, а втората е вграждане в сайта на карта. По този начин, виждате, може да бъде вградена картата. В случая дава размер и за избор. Дава избор на размер на самата карта. Избираме среден размер. Копираме кода. Връщаме се в административния панел на нашия уебсайт. И за да го поставим, трябва да изберем източник. Да изберем мястото, където искаме да излиза самата карта. В случая аз искам да излиза над текста. Затова пействам копирания код над самия текст и натискам бутона запазване. Нека да видим как се визуализира в сайта. Ето, по този начин поставихме карта в нашия уебсайт.